Диастаза на коремните мускули е често срещано състояние при бременни и след раждане, но може да се появи и при всеки друг възрастен човек, без значение мъж или жена. За съжаление, информацията за това състояние е оскъдна и много често хората, страдащи от него, игнорират проблема и не взимат навременни мерки за отстраняването му. Какви са последиците от диастазата? Как да се справим с нея и как изобщо да разберем дали при нас я има? По тези и други въпроси днес ще си говорим с доктор Ивайло Евстатиев, хирург в болница Доверие. Здравейте, доктор Евстатиев. Днес ще си говорим по една тема, която в интерес на истината не се дискутира толкова често, а всъщност състоянието, за което ще говорим, е доста често пък срещано. Да. За диастазата. Кажете ни какво е диастаза и защо се появява? Диастазата е редно да бъде наречена диастаза на правите коремни мускули. Е състояние, при което разстоянието между правите коремни мускули се увеличава. Обикновено се наблюдава при жени след раждане в възрастовия диапазон от 20 до 40 години, но може да също така да бъде наблюдавана и при мъже. Диастазата, причините са различни, но като цяло се описва като изтъняване и раздалечаване на коремните мускули, при което бялата линия, която се наблюдава между ксифоида и до под пъпа, се разширява повече от 1 см. Симптомите, които се наблюдават при това нещо, са подобна на палатка, подотина в горната част на корема, изявяваща се най-вече при опит за ставане от легнало положение. В право положение обикновено се наблюдава едно подуване на корема, което не може да бъде прибрано. Така диастазата се среща и при мъже, въпреки че за нея в тези случаи обикновено не се говори. Как се поставя диагнозата диастаза? Диастазата е диагноза, която се поставя и е достатъчно да бъде поставена само с преглед от хирург, който да направи разликата между диастазата и херния. Защото диастазата, независимо, че се явява подуване на коремната стена, не е херния. Не представлява дефект в фасцията на коремната стена или естествен отвор, през който да преминат органи, намиращи се вътре в коремната кухина и да предизвикат проблем. Докато хернията, подобно на диастазата, изпъква над коремната стена, но вече може да създаде медицински проблем, който да изисква оперативно лечение. Вече споменахме, че често се среща при бременните жени по очевидни причини, но се среща и при жени, които не са бремени, среща се при мъже, както споменахме. А защо се появява? Причината за появата на диастазата няма конкретно описана причина, една единствена. По-скоро са комплекс от причини, които са свързани с намаляване здравината на правите коремни мускули, намаляване на техният обем, повишаване на вътрекоремното налягане и остаряването, някои генетични фактори, като слабостта на съединителната тъкан, всички тези неща комбинирани могат да доведат до появата на диастаза. Диастаза се получава и при новородените, а там как? Там е различно. При новородените диастазата на коремните мускули може да бъде истинска диастаза на коремните мускули, при която просто е по-широка линия алба, и другото, което се нарича диастаза при децата, е липса на коремна стена в тази област. Но това е състояние, при което се предприемат оперативни лечения, ако през него излизат коремни органи. Така че то се доменят на детските хирурзи. Лекото раздалечаване на правите коремни мускули в детска възраст не е повод за притеснение и по-скоро трябва да бъде наблюдавано с нищо допълнително. Децата като цяло са с отрицателно налягане в коремната кухина и факторите, като повишено вътрекоремно налягане и растежът им, водят до това, че обикновено нещата се нормализират и двата мускула се допират един до друг. Вие сте хирург
и често срещате този проблем в практиката си. Но какво е правилното лечение на това състояние и има ли оперативни намеси? Правилно ли е да се оперират хора с диастаза? И при кои случаи е противопоказно? Диастазата се намира, когато пациента се появи с оплакване от пукнатина в епигастриума. Тази диастаза, когато се постави диагнозата диастаза, възниква въпроса как да бъде лекувано. Лечението, което аз подкрепям и считам за правилно, е физиотерапия. Това са редица упражнения, които имат за цел да заздравят предната коремна стена, да увеличат обемът на правите коремни мускули, така че да се получи допиране на техните ръбове. Вследствие на което да се нормализира и да изчезне тази диастаза. Важни са упражненията, те обикновено се дават от физиотерапевти, които изготвят програма, с която се заздравява коремната стена, обучават се хората как да ходят, как да се движат, как да се хранят, така че да се натрупа мускулна маса в областта на правият коремен мускул, като в съответствие с това се подобри походката и всички тези неща, които са важни за статиката на коремната стена. А кога се налага оперативна намеса? Оперативно лечение при диастазата на правите коремни мускули не считам, че е правилно. При диастазата на правите коремни мускули е невъзможно да се заклещи вътре коремен орган. С други думи, тя не води до опасност за живот, както биха довели херниите. И в този смисъл възстановяването, оперативното, е неправилно. Всяко едно възстановяване на диастазата, без да бъде укрепена коремната стена, с други думи да бъдат усилени мускулите, е обречена на голям процент рискове от рецидив и появата вече на истинска херния. Оперативното лечение при диастаза, когато това се налага при много големи дефекти и при невъзможност да се затвори този дефект и при чувството на пациента, че психичното му натоварване и усещането, че е много тежко болен, би могло да бъде направено. Но то носи рисковете от появата на истински херни. Оперативното лечение при диастаза представлява събирането с шевове на мускулите един към друг, като се укрепва с протезна мрежа задната стена на влагалищата на правите коремни мускули, което води до това, че се извършва една голяма като обем операция, която не заздравява съществено предната коремна стена, а от друга страна води до това, че тази предна коремна стена става под действието на платното не разтеглива. С други думи, поставяйки платно зад правите коремни мускули по цялата предна коремна стена, при липса на дефект, ние създаваме условия, при които да се появят херни на други места при ново забременяване или при увеличаване на обиколката на корема. Защото когато разтегляме една дреха, там където е зашита, когато фасцията и тъканите са слаби, тя се късва до там, докъдето е поставено платното. С други думи, да, би могло да бъде извършено оперативно лечение, но то трябва да бъде направено след заздравяване на мускулите на коремната стена, обучение на пациента за това как да се храни, регулиране на телесното тегло и уточняването за други причини за повишаване на вътре коремното налягане. Когато всички тези условия бъдат изпълнени и въпреки физиотерапията пациентът не е
постигнал резултатът, който да го удовлетворява, би могло да се помисли за оперативно лечение на диастазата. Но тогава и само тогава. Моите наблюдения са, че в повечето случаи пациентите, които имат диастаза на предната коремна стена, диастаза на правите коремни мускули, обикновено с физиотерапия, с уборство в режима, с регулиране на храненето и изключването на всички останали причини за повишаване на вътрекоремното налягане, обикновено успяват да постигнат задоволителни за тях естетични резултати. Мит или реално е, че нелекуването на диастазата може да доведе до херни, до болки в кръста? Нелечението на диастазата е естетичен проблем. Той притеснява пациента, защото обикновено това са млади жени, които имат усещане за своята красота, намират се за по-красиви с гладки и плоски кореми. Когато се случи това да не е така, те страдат. Започват да се задават въпроси, трябваше ли да рода, защо родих и красива ли съм, харесва ли ме моя съпруг, дали си няма вече друга, все неща, които притесняват пациентките. С други думи, това им създава един психически проблем за това, че те започват да не се харесват. В този смисъл трябва да бъде предприето лечение, защото е възможно да бъде възстановена формата на предната коремна стена и е възможно да има много добри резултати. И тези психически травми, които изживяват пациентките, не са преодолими. Но в смисълът опасност за живота като появата на херни е малко вероятно. Като цяло, предната коремна стена и фасцията са здрави, когато няма по тях дефекти, които да са херниални, обикновено не се случва да се появи херни. Пациенти с диастаза, изключваме рехабилитациите, които са направени под надзора на рехабилитатори, добре ли е да ходят на фитнес и да имат натоварване на коремните мускули? Да. Обикновено, когато човек установи, че коремът му увисва, че се увеличава и загуби хубавият релеф, който е имал, започва да прави коремни преси. Коремните преси не са подходящи упражнения за диастазата. За диастазата правилните упражнения са тези упражнения, при които не се повишава вътре коремното налягане. С други думи, всички тези упражнения, които са свързани с вдигане на големи тежести, с продължително вътре коремно налягане, увеличено вътре коремно налягане, са неподходящи за диастазата. И те по-скоро биха могли да я влошат. А има ли начин да предотвратим появата на диастаза? Да. Не е доказано с изследвания и рандомизирани проучвания, че помага, но моите наблюдения са, че когато бременната жена запази своята двигателна активност, колкото може по-дълго, включи се в програми за упражнения за бремени, поддържа добър мускулен тонус, храни се правилно и роди на по-ранна възраст, може въобще да не се стигне до диастаза. Не всяка бременност води до диастаза. Наблюденията, които имаме, че в повечето случаи диастази се случват на хора, които имат някаква слабост на съединителната тъкан, които, установявайки бременността, поради личен избор или поради лекарска препоръка, драстично намаляват физическата си активност и които имат по-голям и по-голям плод и по-голям корем, естествено. Но гимнастиката за бременни, движението, правилното хранене с достатъчно белтъчини спомагат за това диастаза да не се получи. С други думи, и да се получи някакво раздалечаване на правите коремни мускули, което се счита за физиологично в определена степен след бременността. При правилен физически тонус и при правилна гимнастика и при правилни упражнения преди раждането,
обикновено се стига до бързо прибиране на тази диастаза. В общи линии жените могат и да не разберат, че са имали диастаза след раждането. Благодаря ви, докторе. Сигурна съм, че ще сме полезни на нашите зрителки. И аз ви благодаря.